за добро, за любов и разум. Нека се научим да прощаваме, нека се научим да даряваме. Чуйте песента Молитва на Иван Вазов с музикален съпровод от ученичите. А ястията са 7, 9 или 12, защото отговарят на дните на седмицата, месеците от годината и дните, когато майката носи рожбата си преди да се роди. Да, ще запомни, мама. Бъдникът не трябва да угасне до сутринта, ако ли не очакват се лоши дни. Ох, честото навън! А къде е татко ви деца? Къде е баба ви?
донесем до, за да се подсладим за Коледа. А татко, скоро ще се върна в града. Добър вечер! Добре сте дошли! Измръзнахте ли навън? Добър вечер! Голям студ! Но момчетата са юнаци! Не ги е страх в гората! Добър вечер, бабо! Донесохме бъдника! Да прикадим стамян, трапезата, прозорците, вратите и цялата къща, да не влиза зло! Татко, татко, добре дошъл! Добре дошъл! Хайде, сядай на трапезата! Сядаме на трапезата! Нали знаете, че на бъдни вечер, вечерята започва рано, че рано, да озрее читата! Защо само постнястия се наредили на трапезата? Сине, днес е последния ден от коледните пости. На трапезата има всичко това, което се ражда на земята. Ястията са символ на природието. Тази вечер ние ще изпратим от минаващата година и ще посрещнем с чиста душа новата. Чрез хляба, който ще хапнем, ще споменем добро от минаващата година, за да посрещнем с чиста душа новата. Седни тук и слушай какво ще ти разкаже баба ти. Хлябът е божество, да се хвърля хляб е грехота, дори трохите не се газят. Пред хляба лоши думи не се изричат, към хляба посягат само чисти ръце. Нека кажем молитвата, преди да разчупим коленния кръвър. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, да и на земята. На същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си, и не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата в веки. Амин. Нека разчупим коледния трамвай. Първото парче е за Богородица, да не ни се обикалят беди и неволи. Останалите ще раздам по възраст. На баба! Сега на тап! Сега на татко! На мама! И сега на вас, деца! Я да видим какви късмети са скрити в питата. Ох, на мен ми се падна мързелът. Ама че късмета! А на мен се падна градината. Ще има да се трудя цяла година. А на мен къщата. А на мен се падна късмета. А на мен се падна ученето. Е, все аз не ще уча. А сестра ми ще мързелува. Без наука няма спука. Добър ти е късмета, Чедо. Дядо, на мен ми се падна здраве. Браво, Чедо! Да си живо и за смяна цялата година. А у мен ми се падна параха. Ще има да печеля тази година. Чудесно! Късмет! А на мен нивите, ще имам да ги ура и сея, за да има хляб през новата година. Хубави са ни късметите, а сега си вземете по едно житено зранце. Това е почет към хляба. Това е нощта на семейството, когато всички хора по света
отдават почет на своите родители и близки и си честичат новия по-добър живот. Идат, идат коледарите, коледарите идат! Слънцето голямо, вид трава е надясно рано. Добър вечер, домакини! Ние ви носим блага вест. Светъл празник е настанал. Бог родил се днес. Честита Коледа! Да ни е честита! Славете и благословете дължина! Сребро злато се е лял, през порт и прелял. Пълна къща щеля, като обод кадера. Че сега вред по ниви, по лъза и по градини. За да има до година, до година до амина, кажете дружина, да бъде! Да бъде! Колко билки по земята, толкова здраво в тази къща. Пълна кошара със стока, кошара като поле широка. Колкото поточе планината, толкова агнета в стадата. Колкото капки в морето, толкова жито из полето. Похвали се годината с дълга ръженица, с бяла пшеница, с хиляди агънца, със живот и здраве до година до амина. Хайде дължина, че път ни чака!